Уважаеми зрители, добре дошли в учебния театър на Националната академия за театрално и филмово изкуство. Молим ви преди представлението да изключите мобилните си телефони. Пожелаваме ви приятна вечер и се надяваме, че отново ще бъдете наши гости. Благодарим ви! Когато небето и земята станаха едно, първият Бог бе създаден. Това не бе Богът създал небето и земята. Той бе роден заедно с тях, както всяко едно живо същество. Земята беше още млада и нестабилна. От нея много богове се раждаха и умираха на момента. Така се родиха Богът Изанаки и богинята Изанами. Нека вървим кръг в различни посоки. Когато отново се срещнем, изречи свещените думи, тогава ще станем едно и ще създадем хиляди деца. Те тръгнаха в различни посоки, както се бяха разбрали, но когато се срещнаха... Ханами Яши Еото. Богинята първа изрече свещените думи. Ханами Яши Еото Мело.
ужасяващи последици. Роди се недоразвито дете, защото богинята бе започнала брачния ритуал. Силно разочаровани Изанами и Изанаки захвърлиха отрочето си в една река. Повториха ритуала отново. Този път брачният ритуал започна богът. Ananiyashi e otomeo. Ananiyashi e otoko. Получи се. Много острови бяха родени и това създаде държава. Дори и днес се вярва, че брачният ритуал трябва да бъде започнат от мъжа. Изанами даваше живот на много богове. Богът на вятъра! Богът на моретата! Богът на реките! Богът на планините! Богът на дърветата! Богът на полетата! Когато и за нами роди богът на огъня. Това дете на огъня остави тежки рани по отровата на майка си. Страдаше ден след ден. Кървеше и побръщаше. А от отровата и не спираха да се раждат богове. Въпреки непрестанните усилия на Изанаки, Изанами издъхна. Натъжен, но и бесен от внезапната смърт на жена си, Изанаки разсече на парчета богът на огъня. Потече кръв, а от разсеченото тяло на бога се родиха нови богове. Колко странно е, че боговете умират точно като нас. Като всяко едно живо същество. Но нови форми на живот се появяват винаги след това.
красива. Липсваш ми. Напусна ме твърде рано. Така и не успяхме да завършим делата си. Трябва да създадем още богове заедно. Върни се при мен! Лицето на Изуми помръкна и тя каза. Искаше ми се да бе дошъл по-ран. Аз вече ядах от боговете на този свят. И сега съм едно от неговите същества. Не мога да се върна. Но ще помоля боговете на този свят да ми позволят да го направя. Обещай ми, че няма да отваряш тази врата. Изуми чакаше час на час, ден след ден, но Изуми така и не се появи. Не можеше да чака повече. Това, което Изуми видя, нямаше нищо от това, което си спомняше с неговата любима. Изуми се засрами от това, че нейният съпруг бе видял разобразен, деформиран и изгнил мъртво тяло. Обеща ми никога да не отваряш тази врата. Виж отблъскващото ми тяло. Да
1500 в замяна. Край! Изенаки пречисти себе си от заразите на подземния свят. Всеки път, когато измиваше различна част от тялото си, от нея се раждаше нов бог. Когато изми лявото си око, от него се роди богинята на слънцето, Аматерасо. Аматерасо! Аматерасо! Когато изми дясното си око, от него се роди богинята на Луна. Накрая, когато изми носа си, от него се роди богът на грамотевиците, Сусано! Аматерасо, богинята на слънцето, трябваше да царува на небето. А пък Сусано, богът на грамотевиците в морето, но... Не искам да царувам в морето! Искам да отида в подземния свят, за да видя майка ми! Сусано не бе доволен от отредената му съдба. Гневът му причиняваше буря от грамотевици. Морето се вълнуваше и създаваше цунамита високи колкото цели планини. Водата изкореняваше всички дървета на срещата по пътя си. Стигна твърде далеч. Заплашиха Сусано, че ще бъде прокуден от света на боговете в света на хората. Но той бе бог на грамотевиците. Нямаше да се предаде лесно. Бесен извън контрол! Той направи нещо невероятно! Разруши полетата, които принадлежаха на Аматерасо. Тогава Сусано умърси твореца й. Сигурно е пиян и затова е изгубил правилната си преценка.
се случи в стаята за такане на богинята. Хатаориме правеше дрехите на принцеса Аматерасо. Аматерасо винаги е имала повече привилегии от мен. Ние имаме един и същ баща, искам това, което тя притежава. Предай се и ми позволи да го взема! Погребете я по най-достойния начин. Този път нямаше място за прошка. Аматерасо се скри в пещерите на Амано и Вато. А пък Сусано бе прокуден завинаги от света на боговете в света на хората. След като Аматерасо се скри в пещерите, мрак обгърна целия свят. Много е студено тук. Направи нещо. Нали си бог? И ти си бог. Тогава един от по-мълчаливите и по-мъдри богове предложи. Нека се съберем пред пещерата. Ще пеем, танцуваме, ядем и пием. Ще се състезаваме. Победител ще е този, който успее да измъкне Аматерасо от пещерата. Когато пещерата се отвори, ние ще издърпаме и ще я затворим зад нея. Те започнаха.
ための立ち方の狼です。私が我々です。私は雨の立ち方の狼です。わかったからかねか、うん、пещерата не се отваряше. Но тогава на финала... Пещерата се отвори. Без мен светът ви е изпълнен с тъмнина. Как можете да се забавлявате в свят без слънце? Приветствайте новата богиня, която ще управлява света. Ревност се появи в Аматерасо и тя се зачуди. Коя е тази богиня, която смее да се равнява с нейната красота? Това е нашата нова и силна богиня. Но тя прилича на... Раурайши! Раурайши!
така слънцето се завърна на земята. Прокуден от живота, Сусано слезе на земята, а хората го нарекоха Изумо. За да поправи грешките си, той трябваше да открие свещения предмет и да го предаде като дар на боговете. Търсеше го навсякъде, но първо трябваше да намери храна. Той беше гладен, жаден и изключително уморен. Сигурно някой живее нагоре по реката. Може би, ако го помоля учтиво, ще ми даде храна. Защо за Бога плачете? Имахме 8 дъщери. Загубихме 7 от тях. Последната е на пътя ни напусне. Всяка година при нас има жертв една от дъщерите си на голямата змия. Приемата на урочи. Днес е денят, в който ще принесем последната. Разкажете ми за змията. Ашин звучи започва. Очите му са големи като грамадна череша. Има 8 глави. 8 пашки. Тежестта на тялото му се равнява на тази на 8 планини и върхове. Върхове и дървета излизат от тялото му. А коремът му е винаги покрит с кръв. Не проливай сълзите си. Аз ще убия змията, но в замяна ще ми дадете дъщеря си. Както пожелаеш. Знаеше, че сладката миризма ще изкуши змията. Планираше да откъсне всяка една от 8-те глави. Със
Нека този меч бъде дар за боговете от горния свят. Мистериозна светлина свети над морето. Понякога Божиите планове са непредвидими за хората. Ана Ниоши.